Книгата Майсторски колбаси от нулата е за всички вас, които искате да станете истински майстори от дома. Консервирането и осоляването в домашни условия е по-лесно, отколкото си мислите. И освен това е един чудесен начин да се насладите на вкусни и пресни колбаси, мезета и деликатеси, без да харчите много пари. В това ръководство Тим Хейлърд ще ви запознае с основните принципи за безопасното и правилно консервиране на местни продукти, които ще бъдат полезни на всеки и ще гарантират постигането на отличен вкус. Ръководството за майсторски колбаси от нулата съдържа още задълбочен преглед на колбасарството от древността до наши дни. Техники, инструменти и оборудване, доказаните методи за осоляване, сушене и зреене, ръководства и рецепти, стъпка по стъпка за създаване на висококачествено сушено месо от дома. Често срещани грешки и как да ги избегнете, доказани рецепти за вкусни колбаси и деликатеси. Независимо дали сте опитен готвач или напълно начинаещ, без нужда от специално оборудване, майсторски колбаси от нулата е полезно ръководство за консервиране на месо и местни деликатеси в комфорта на собствената ви кухня.